Той може да кажеш, аз щях да ти го взема. Да не ме впраснеш тия ръкавици. Няма да те фрасна. Наведох се от солидарност, Славчо. Здравейте! Аз съм боксер, тежка категория. Да. Холестеролна мазда. Нали? Казвам се Киро. Но всички ми викат Роки. Що? Защото като повториш бързо Киро, се получава Роки. Как? Киро, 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 Ки. Та-да-та, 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 та-та-та, та-та-та. Вчера имах много тежък матч. Тъщата имаше рожден ден. Напи се и ми скочи на бой. Яко животно се оказа. Издържа 20 рунда и част от сутрешния блок. Голема живот. С тъп предмет може да изглава. Ох, не трябваше да скачам. Много се обурих. После се прибрах в къщи при жена ми. Тя се казва Мими. Така. Но всички я викат Мими. Що? Защото като повторите бързо Мими... Та-ра-та! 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 Та-та-та! Та-та-та! Стига не! Дай да даде. Извинявай. Да. Значи Мими викаш, защото като повторят бързо Мими... Разбрахме, се казва Мими. Ма получава се Мими. Мими, да. Мими, да. Мими. Аз съм се бил и с този герой. Мик. Вчера викам на жена ми, събудих и казах, да правим секс. Тя вика, не мога. Боли ме главата. Викам, да не ме лъжиш. Тя вика, не. Тогава викам, и аз така да съм по-сигурно и като я шибнах в главата и тя така се понесе. Миналата седмица с жена ми имахме годишнина от сватбата. Да. Кой подари? Букет. Цял ден го мирише. После извадих един подарък. Не, подарък извадих. И казах, заповядай, скъпа. И тя пусна букета. И като ми се откри. Та-да-та! Значи като я шибнах отляво, тя се оплези отдясно. Малко по-късно през нощта се прибира дъщеричката. Станах и викам... Как? Къде ходиш, ма? Да. Колко ти са, ма? А зад нея се появи един огромен мъж и вика... 6,5, що проблем ли има нещо? И аз така викам, не. Просто си сверявам часовник. Връщаш го с един час напред, пробите. Не го връщаш, караш го, местиш го. Карам го. Местиш го, не го караш. Местиш го. Места го... От левата стрелка вдясно, да. Иначе... Да, дъщерята говориш, за дъщерята. Да. Дъщерята! Дъщерята е същата като баща си. Да. Значи веднъж дойде при мен усмихната и ми вика, татко, татъче, вече не съм девствена. Но пък да знаеш как прибих момчето. Тя ти вика така? Да. И защо го приби ме дъщ, питам и аз? Да. Защото ли така си ме учил, кръв за кръв? Не говоря за филма Първа кръв. Да. Оня ден пък ме удари по бертето. Кой? Сипа ми. Метнал се на баща си. Да. Като ми се метна на гърба и направо ме смял бой. Питах го, що ме биеш, синко? А той? А той, защото имам двойка от теб, знам, че нападението е най-добрата защита. Ние сме бойно семейство. Всеки бие вкъщи кой кого свари. Аз бия жената, жената бие децата,
Децата бият баба си, баба им пък бие дядото. А дядото, понеже няма кой да бие, си бие. Това са глупости! Глупости! Стане в 5 часа и се почва. Шляпа! Аз ще то сляпам! Ема не, нещо шляпам, чудо Не, дедо като прави шляпа, после прави та-да-та. Шляпа като галош в тиня. Ония ден влизам и гледам гледам ужасна гледка. Кога гледаш? Значи гледам дедо на едната ръка, сложил апарат за кръвно и помпа с тази ръка, помпа. А с другата шляпа. Да, помпа шляпа. Става помпа, да види, става шляпа. Шляпа така. Става шляпал ли си така? Викам, детко, предлагам да спреш да шляпаш, има медицински риск. Не спря. Да. Живя до 130 години. Да. Почина от ендовагинит. Там затворихме ковчега. Погребахме го кабриолет. Без капак. Дедо си отиде кабрио. Капака го оставихме на баба. За курито. Та-да-та! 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 Та-та! Извинявай, заприличи ми на боксова круша. Накрая ще завърши с една прясна случка от вчера. Да. Вчера се разхождам по улиците и гледам, събрал се много народ и едни големи здрави момчета се прегръщат се, целуват се. Викам ги, имете, това да гей парак е. Да. И като ме запукаха. Да. Оказа се, че е празник на полицията.